Значи днешно време да нямаш доверие на никой, значи това мумио, където вчера много хора ми писаха, където го взех от края на света от един дядо на 80 години, се оказа, че е пълно с тежки метали и всякакви отрови. По стечение на обстоятелствата една жена се свърза с мен, сверихме номерата, мястото и телефона от човека, от който го купила. Тя е направила лабораторен анализ в Аграрния университет и там се виждат изключително тежки метали, олово, кадми, селен, живак има вътре в него, така че абсолютно никой да не го пие. Точно заради това и не исках никой да свързвам с човека, от който съм го взел. По стечение на обстоятелствата наистина жив късмет, че тази дама ми ги предостави тези документи. Ето, вижте ги. Качвам ги с нейно позволение. Вътре е написано всичко, има подписи, печати от хората, които са го изследвали това нещо, така че абсолютно не препоръчвам никой да го пие. Тези метали могат да ви донесат трайни увреждания на организма по всякакви всевъзможни начини и то безвъзвратно. Така че намерете си истински хималайски шиладжит от някъде, ако трябва заплатете повече пари, не се доверявайте на такива неща и наистина съжалявам и се радвам, че не предоставих информация на никой откъде е закупено. Ако имате такова нещо, изхвърлете го.